единствено по начина, в който се води срещата и тона, който се задава от двете страни. По отношение на нашите искания, със сигурност вчера не е имало никакво доближаване, тъй като ни беше обяснено, казах, че си не може да се бира по-малко, не може да ни бъде възстановявано, въпреки че при предложение от нашата някакво различни варианта не получихме конкретни отговори по отношение. Как работи? При какви условия? Какъв смисъл при какви условия? В момента най-големият проблем за нашия бранш е липсата на оборотен капитал, с който може да си посрещне новите по-високи разходи. Защото ние работим с отложено плащане, на местните плаща между 45 и 60-я ден. За да можем ние да продължим да работим нормално, без да се нарушава нашия баланс на работа и да си покриваме текущите нужди, ние имаме нужда от допълнителни средства.